Здравейте на всички, аз съм Ян Василев, тук с мен Хакан. Здравейте! И днес играем нова поредица на Open Minds. Тук що да я започнем. Надявам се да обичате приза. Напишете в коментарите дали продължим да снимаме тази поредица. Да, и да знаете, ако не сте гледали минали клипове, това аз в четвъртък заминавам на море. Аз не знам кога, но е други ден. И това ще ни забави с 2 седмици да снимаме клипове. Да, и не се отабонирайте, само казвам. Няма да спрем за винаги. Ага. Който е англичанин, значи не е мой проблем, че не мога да ни разбере. Така? Чакай малко, аз мога английски. Sorry, but we won't upload any videos for 2 weeks because we won't be able to record, so sorry for this, and please don't unsubscribe. Това беше на английски, оказах. Ти колко пари имаш? Аз умирам! Някой те убива. Умрях! Нищо, стартър кит, можеш това си го дадеш. Но човек, ти как умря, къде? Пише кит, но... Ти къде умря? Гледай, то аз нямам команди. Не бе, не може да пишеш на самия спаун, трябва малко се отдалечиш. Какъв смисъл? Не можеш да раздеш кит. Мога, ма. Пак трябва да копая. Аз си вдигнах ранкът, чакам те, че го направиш. Да, чакаме за да сме точни. Почти го направих. Аз мисля да вотна. То волтът с капа не работи. Що? Колко ти е на море други ден, бе? Уморила се. Ще почуеш се? Дай, оживей, че аз ще да умра. Сега ще гориш 20 години. Ох, ме едно сърце. Добре. Събрали парите? Да, но къде е шопа? Отгоре. Излизам. Отгоре при тия ендърчествия има една табелка село. Продай всичко. Така? Колко пари имаш? Ранкъп. Ей, отиваме на Б. Ей, тук има малко пажени, което е много гадно. Как то нарочно са го направили? Не, тия пажени би могъл да ги продаш. Иди с Вагна. Но ти защо играеш със звук? Или пък имаш медитация. И да се почува на клипа, малката им браче тук. Ти с клатене ли играеш или без? С находенето ли? Да. С... Аз съм без. Ще разведя пидето. Към среде пидето, но го разведя. Къде? Пидето. Какво да го направим къде? Ето. Искам го да го разведя. Ето среде.
Айде, дай ми ножица ми го среда. Дай ми ножица. Само искам да средем на бързо пластици. Аз почти събрах цял инвентар. Аз събрах и... Събрах цял инвентар и отивам си продавам. Окей, защо не мога да продавам желязото? Да не биде желязо от предишната мина. Ако предишната мина, тогава не можеш наистина. Добре, ще ги продам на ларпа, все пак дават пари. Готово? Аз пак се върнах на ларба и си маня. Къде? Какво? Дори отивам на ларп Б. Златната рибка. Защо? Не ми даде нов. Вау, не ми даде да отида на ново. На ларп Б ли? Да, не ми даде да отида на ларп С. Имаш достатъчно пари. Защото с тебе за добри. Искам. Искам да се ладим на дядата. Не помоли на невойна гнизката през телефона. Искам това. Това искам. На гнизката на любовта и на замъкна добит. И на ясода на земята с нас така ще и това искам. И това искам. Може ли така? Така може ли? Къди ми? Така, това, което казах. Добре, аз почти събрах достатъчно за ларп С. Искам да се владим на дядо, на помага да не даде книжката, това е набита на двойна телефон, това е на другия и на остави на земята и не хвати на земята с нас така. Защо не става? Защо иската да Аз ранка пъм. Добре, изчакай ме. да вземем книжката за златната рибка. Искам. Аз идвам в банята, ела да обоем. Искам да се копеш. Искам да ти стискиш, но не се копеш. Добре, ти си се. Няма ли? Ян, ти си се. Да, знам, отивам. Тук е много гадно, защото има сноу блокове. Няма, имаме голд блокове. Какво? Има и голд блокове обаче. Да, с деца много по-рядко. Искам се копеш. Да. Доста пари. Чакай. Чакайте, хора. Сега идвам. Мен пак ми се напълни инвентара. Още не взимай изрично решение. Още не съм решил дали ще дойде или не. На работата ти. Така, време е за...
която наше сътрудници беше следната жалба. Пазеше и работеше да бъде установяван в Русия. И да проведе недалеч от Сирийския спор, на който беше двете да се достигна до съществен кралство. Аз стигам до Б за малко. Който го наблюдаваше с съвсем на и още по-злобце беше на своята стъпка. Ето кралицата се заживя тежко. Жителите на Британското Да си подам, че има малко Iron Б. Чакай, имам някакви теми, дет не ми дали да подам в никоя мина. Отиди на ларпа и на ларпа има. Я да видим дали там ще ми ги продаде. Да, там става. вече става и освободена една нощ, когато се обадна стаята на детето. Дали го спя нервно и отново възвърна на дистанция. По-готов. Защо? На мен още доста ми трябва, докато стана за Д. То когато навършиш ранковете, какво става? Когато свършиш това? Не знам. То обикновено ми става скучно по едно време. Ами ако искаш да го завършим в тази поредицата и да видим какво става. Кое е стаята? Да. Кое е стаята? Кое е стаята на детето? Когато отгледа Рапунцел в самотна хубав ден дори, тя непрекъснато представяше колко са ужасни хората навън и да заладите, че не бива да излиза. Рапунцел живееше сама, но това не Вау. ще весели ръцинила. Аз съм събрал половината вече. А ти? Аз винаги си помня целият инвентар, чак тогава отивам на шопа. За 11 години, доколкото реши да се подава наистина на Добре, и аз съм напълнях се и да видим колко беше ми даде това. Доста ми даде. Те са винаги на своите места, но тези огъни ще се появяват на всеки нощ ден. Искам да разкажа какво представляват. Да излезеш навън, готови се ужасите. Чудиш ли се в конце? Аз вече имам половината. Половината пари ли? Да. Папа е Рапунцел. Защо? Навойка да се изплаши и тича да се запуши в хората. Така че като се починисти ръчек на На масата. докато гостите вече въздействат Още малко ми трябва. в друга част на колата. Почти си напълних инвентарът. А ти събрали вече? Ами още не. Имам 550 хиляди. Аз имам 350 хиляди. И сега ще се увеличат доста. Напълних се. На мен ми е трудно заради тези кълбата. Снегът ли? Да, заради снега Аз му. после го купая. Какво? После го купая. Еми то и аз, ама ми е трудно. Децата обаче се вижда с помощта на една дълга расте и въпреки пълно от събрати съвети на животна спомня на максимум. Чакай сега парите колко са? Стискаше трупата, максимум звучеше пясно в тесните очки се иззиваше накрая за хапа. Добре, трябва ми още малко. Когато успя да Обаче отивам на лорпа да продам малко. Колко имаш? Че не ще гличват и темите и после ми да ги продам.
И трябва на всеки ларп да отиваш. Да. Като станеш по-висок ларп е. И сега ларпа. На мен трябваше 20 000 и съм готов. Добре. Ама да знаеш, не дей когато, примерно, аз съм офлайн да копаеш, защото така ще бъде малко тъпо на зрителите. Да. Не сега аз този сервер изобщо не гледам често. Чуйте тук глупав какво се чува, майка ми ще прикъска малкото им братче. И то на 4 години. Да, на 4 годинки. Той аз като бях на толкова ми четяха приказки. Не знам просто за трите какво ще чувам типа. Кой е човека? Не, вече съм готов май. Нека видим. О, преготов съм. Аз Янчо, ти ранка да виждаш? О, кирката ми вече почти се щупи. Спокойно, може да си купиш нова една. Може после да издеш с стартър кетът. Или да репернеш за 10 000. Не, аз пак 10 милиона. Да. Спокойно ти като станеш да по-голям ранка, доста по-лесна става работа. Мен Purple Price много ме кефише сервера. Колко ми трябва за следващия ранг? Не знам. А ти дори виждаш ли отстрани това? Аз не, нещо ми изчезна. И аз годна се. Трябва ти 1,7 милиона. Тоест 1 милион 700 хиляди. Така. Напълних се. Сега трябва да ходиш на ларп Б, после на ларп А. А на С? Не, на С няма какво да продаваш там. Повярвай ми, ходих. Така. И... ето, пак инвентара ми започва да се пълни. Виж, това е някакъв глич, според мен много тъпо са го направили. Кое? Дето в Purple Price, то там си продава всичко. А по-това Purple Price? Един много як сервер, който е само за Price. Ми този е така. Ама он е по-готин. Защото има Purple Points. Той тук би трябва всичко да се продава, но е гличното. Къде? Ого!
Без тук много здравомайвам. 1, и колко милиона ми трябват? Какво? 1 милион и 700 хиляди. Ами то я майнвам здраво. И скоро ще направих колко. И сега отивам на Б. И сега аз имам 1 милион. Да знаеш, хора, да знаете, когато аз свърша с поредицата, когато я свършим с Хакан, аз моите пари, които са ми останали, ще ги даря на някой човек, ще направя някаква томбола, ще направя примерно някакъв човек да ми каже някакво число, примерно 54, и изброям 54-тия човек и му дам тези пари. А те ще са милиони, така че... Не знам дали Хакан ще направи така, ама аз да. Ама в смисъл, опет призван пари, нали? Човек, нали Open Minds пари? Даде на Open Minds. Спокойно, ние като станем повече, ще по милиарди се майнят. Еми точно това, нали, ще им даваме. Аз ще правя томболи, не знам. Това е премиум, така че нормален Майнкрафт не можете да играете. Ама, човек, аз вече нямам кирка. Кит стартър и да кит наново. На 2 дни. Може да използваш кита на 2 дена. Да. Какво? Как се очаква с майнбъл? Изчакай малко, трябва да проверя нещо. Сам погледни. Чакай малко да направя нещо. Аз направих плот. Адни ме. Тук май няма как да ядваш хора към плот си. Аз съм на лърпа и майнвам дърво, защото аз друго няма какво да майнвам. Правя си един workbench, слагам си на плота. Правя си чест. О, не, дърветата тук знаеш колко са ефтини. Колко? Много. Аз продадох половината си стак и ми даде само 36 000. Уоу, много нещо им трябва. Линни въпроси дотичаха към изхода. Водата стаби се турнаха пред тях, но една вълна ги отнесе заедно с максимум се стражите. Новите беглеци застъпна в някаква плотина, но един камен не сте отмъкна и започва отворен. Човека започна да се покачва да допълва къщарага. Беглеците забегнаха на тези, че ще се спасят. Леле, това наистина на 2 дена, как се очаква да са майни? Аз съм вълшебна сестра, която свети тази батея. Независимо в който е забък, всяка един може да спаси. Каквото ги стая гнувайки се под водата в линията, след късмално това как да блестяха златната птица. Цялата пещера беше обновена. На пъмната пещерата момата дитя малко. Така, изчакайте малко.
се измъкнете на брега, Рапунцел обиква лапата около рамена. Това е много тъпо. Птичевете засяха, ръката на мамата отървя. Аз ще вотна. Шелната си коса за котел и за кола. Но малко е да вероятността да спечелиш. Храна. Така. Компютър. Очакваше Рапунцел и изпиране на тяло. Когато Ами. се появи пасте, Да, това му пресакващо просто. Карате да вотнеш. Ето. Ама, чакайте, как вълтваш? Аз не искам волт, то... Дава ми някакво като... Давам... Поленце, ама... Да, ти да. равно да си волтнал. Дава линк. На мен не ми дава. Гледай, като напишеш вод, направо натисни на чертичка да видиш целият чат и ще видиш един линк. Трябва да го цъкнеш много бързо. Така. Ага, има един, дето води към сайта ли? Спална респекти 2. Ларп Кратес. И сега какво ще ми се падне, дано да е кирка? Какво ми се падна? А защо беше там прибира? Колко стана ти път? Беше там. О, супер! Супер! Какво? То бяха в тунела. Значи, Ян, колко е ли път? Около половин час. Не, предлагам да слушаме. Благодаря, че гледахте. Аз бях Акан. Аз бях Ян Василев. И до скоро. Чао!